Здравейте, хора! Днес ще оценим храна. То ни е много скучно при баби и дядо. Решихме да направим видео. Ще ви покажем колко е красиво на село. Само колко е красиво. Че да не губим толкова време и да почваме. Жената каза, че са дубайски житейски. Но не знам. Хайде да оценим. Вижте как изглеждат. Жената каза, че са дубайски, пък не знам. Не им пише нищо. Така че да оценяваме вече. Верна е дубайска. На дубайски вкус има. Но да ви кажа, аз изобщо не обичам дубайско такова. Много е сладка. Да. Аз си давам 4 от 10. Аз си давам 3. Да, добре, да продължаваме с многото неща. За пиене си взехме, аз си взех сокче, той си взе кола. Така че да... И на тях ще дадем оценки. Ще го отворя, ще се вър... отворих го. На колата е много хубава. Аз си давам 10 от 10. И сокчето е хубаво. Ето вижте. С горски плоти. Давам му 9 от 10. Така че да почваме с бомбоните. С портокал. Моето е с кола. Добре, да почваме. Да ги отваряме. Ето как изглежда моето. Неговото е кафяво. Ето вижте моето. Да. Има вкус на кола. Има вкус на портокал, нали ви казах? Наистина моето. кола. Той пък. Дай да малко да дирнем. Да. Ето давам 7 от 10, защото аз много не обичам портокал. На моето давам 9 от 10, защото има вкус на кола. Да. Пробваме тези шоколадчета малки. Моето с... не знам как се казват тези. О, как беха? Ядки ли, орех ли? Да, както и да е. Ето с какво са мои. Ето, моята е с ягода. Да. Вижте хора, само колко готино изглеждат. Отвътре моето е така. То давам 10 от 10. Най-много той ми хареса.